Точно 16 минути след 10 гледате Твоя ден. Сега отиваме към конкретните промени, които депутатите успяха да гласуват при извънредното си августовско заседание. В закона срещу домашното насилие беше вкарана формулировката интимна връзка. Но с уточнението между мъж и жена след настояване на БСП. Да видим какво си казаха вчера депутатите, какво решиха и влизаме в анализ тук в студиото. Спорове и обвинения белязаха близо 7-часовия дебат заради новото понятие интимна връзка в закона за защита от домашното насилие. Управляващата сглобка използва една трагедия, за да се опита да си измие отвратителния съюз. И тук искам да Кирил Петков да ми обясни как се чувства неговия подпис до подписа на Бойко Борисов и на господин Певски. По вашето предложение за интимна връзка, вие с Певски и с Борисов сте в интимна връзка. Иронията в тази ситуация просто не е уместна. Вносителите от ГЕРБ СДС, Продължаваме промяната, Демократична България и ДПС дадоха и дефиниция за интимна връзка. Интимна връзка представлява съвкупност от доброволни и трайни лични, интимни и сексуални отношения между две лица, независимо от това дали споделят едно домакинство и отношения с продължителност поне от 60 дни. 60 дни от кога започват от първата среща или от първия сексуален евентуално контакт. Доказването е по три начина. Оглед и освидетелстване е едното, експертиза е втория начин, третия чрез свидетели. Напрежението взе връх след критики към управляващите партии. Вчера станаха 60 дни от тази коалиция и понеже те са жертва на домашно насилие в тази интимна връзка, вече могат да обосноват след 60 дни какво се случва. Днешният дебат обаче показва колко незряло, колко лимитирано и колко просташки се мисли в тази зала. Вик на юридическа неграмотност и политически страх. Определението за интимна връзка. И това не го казваме само ние. Излезте и ми кажете един през последните дни. Един, не повече. Аз мисля, че този разговор е навременен и полезен, независимо от повода, който го предизвика. А самия факт, че се събираме на извънредно заседание, знак към обществото, че не сме безразлични. Вие ще носите отговорност за тази работа. Това не е кръчма тук. Възраждане, БСП и Има такъв народ възроптаха срещу предложението закона да бъде гласуван и на второ четене. На практика се суспендира Конституцията. Това е един мини държавен преврат. По предложение на БСП, изгласове на ГЕРБ, Възраждане и Има такъв народ, беше записано, че интимната връзка е между мъж и жена. Но преди това от левицата видяха друг замисъл. Стана ли ви ясно сега на всички, защо беше този зор? За да узаконите еднополовите бракове. Никаква Дебора, никакви момичета от Стара Загора. Окончателно текстовете бяха приети и депутатите се захванаха с поправките в наказателния кодекс. Адвокат Петър Славов е тук при мен. Той е народен представител в 43-я български парламент. Здравейте, здравейте. Добре дошли. Сега, адвокат Славов, ще влезем в детайлите, обаче на пръв поглед, ако трябва да дадете оценка, някакво определение в рамките на няколко думи на това, което наблюдавахме вчера в парламента, което се разтегна като дискусии. Част от изявленията видяхме и сега в обобщението на колегата Ивелина Никола Вълковин. Случиха се абсурдни неща. По-скоро бих цитирал, един от вашите зрители беше написал цирк. Може би това е най-точната дума. Без защото, да обиждаме този вид изкуство. Да, с това уточнение. Но се видя как една изключително важна и болезнена за обществото тема беше превърната от всяка една от политическите формации там в така нещо като политическа дъвка за техните политически цели. И на фона на всичко това се свърши в кавички едно законодателстване на коляно, каквото българският парламент отдавна не помни. Може би последните подобни изпълнения бяха при приемането на изборния кодекс, ако си спомняте, тези абсурдни 15-часовата правна комисия с помощите на 48-я парламент. Машинния протокол и реално превръщането на машините. Спомняме си после какви неща бяха изпозаписали в изборния кодекс. Сега горе-долу се случи нещо подобно. Тук голямата разлика обаче е, че решиха депутатите в един ден да претупат и първото и второто гласуване. И го направиха по един недопустим начин, даже от гледна точка на Конституцията, бих казал и най-вероятно противоконституционно. Иначе казано, окончателно гласуване.
Да, окончателно приеха промените вчера. Първо и второ вчера. Четене означава окончателно гласуване, да го обясним за нашите зрители. Обикновено има втори път заседание на комисиите и след това втори път влизане в залата. Но в случая проблемното е това, че всъщност предложения, каквито се правят между първо и второ гласуване, или така наречените предложения между четенията, бяха правени буквално в зала на коляно и оттам дойде, нали, да е съюз между мъж и жена, пък дойдоха 60-те дни, пък не знам си. Тоест... Кое е най-смущаващото за вас? И тук щях да ви дам така вариантите, за да ми отговорите. 60-те дни, т.е. интимна връзка било от 60 дни нататък взаимоотношения, които имат мъж и жена, или упоменаването мъж и жена по настояване на БСП. Най-смущаващото е, че от така наречената дефиниция всъщност нищо не се разбра. И, за съжаление, в залата аз останах с впечатление. Това е изключително специализирана материя, в която колегите юристи, които практикуват адвокати, наистина доста години полагат усилия да вникнат в нея и да станат добри в работата си. В пленарна зала вчера аз имах чувство, може би имаш само един човек, който някога се е докосвал до реално в съдебна зала, до проблемите на това как се установява, как се доказва домашно насилие, как се работи с този закон, който бърникаха вчера депутатите. И пак ви казвам, това предложения, които по принцип трябва да са направени като предложения между първо и второ четене, което между другото те ги формулирах като редакционни в кавички. Редакционно се вкарваха за 60-те дни, за връзка между мъж и жена. Това са редакционни предложения според депутатите. Това най-вероятно ще даде основание при атакуването пред Конституционния съд да бъдат отменени тези разпоредби, и нямаше параграф от законопроекта, който по подобен начин спрямо първоначално внесения законопроект редакционно да не беше избърникан и превърнат в нещо съвсем различно от първоначално внесен. Влизаме в конкретиката на тези 60 дни. Така приет закона, означава ли това, че ако има интимни взаимоотношения в рамките на 59 дни. Съжалявам за буквализма, но още вчера, като го чухме в студиото, ни прозвуча първия коментар по въпроса и си го зададохме. Ами ако 50 дни сме имали взаимоотношения с един човек, той на 59-я ден ни прибива от бой. Даже не фиксирам дали побоя над жена или мъж, защото има и мъже, които страдат от насилие в известен смисъл. Просто не са толкова известни тези случаи. И вероятно са и по-малко. Но какво се случва? Ще бъдем ли в обхвата на закона? Основателен ви е въпроса. На първо място, от кога се борят тези 59 дни или 60 дни всъщност? А, и това също отнесе много... Тъй като няма никаква яснота. А на второ място, да, напълно резонна ви е забележката. Закона не може да се приложи на практика в ситуация, в която имате 59 дни твърдени. Тоест, не сте в рамките на... Това виждате ли колко е абсурдно цялото нещо, което сътвориха депутатите? Аз наистина се изумявам не знам с какво самочувствие. Включително някои се забавляваха от случващото се и си правиха странни шегички там, нали, за политическата сглобка, как били в такъв интимната връзка, съюз. Кой бил първи, втори и така. А нещата, виждате, въобще не са смешни. Хората са по улиците, днеска пак ще има протести. Струва ми се, че това, което се опитаха депутатите да направят един такъв пиар, нали, от цялата ситуация, ето ние тук си прекъсваме ваканцуването, ще дойдем извънредно на работа, ще решим проблема. Всички разбрахме, че не само, че не го решиха, ми го задълбочиха и че това беше един лош пиар в края на краищата. Така че струва ми се, щом хората продължават да протестират, и те са го разбрали в голямата си част, и това няма да мине. Но това, което бих им препоръчал, защото по всичко изглежда, че така приятия закон ще отиде в Конституционния съд, ако преди това не получи вето, разбира се, от президента, защото и това е много възможно, наистина да се допитат до хора специалисти в тази материя, да погледнат наказателния кодекс. Там имате подобни дефиниции на това, що е то домашно насилие, за целите, разбира се, на наказателния кодекс, и да заимстват от там. Там за никакви 60 дни не се говори. Там се говори, примерно, като става дума за домашно насилие, ако искате да установите минали събития, примерно, че са живели някога в едно домакинство, двама души в последствие вече не живеят на упражнено такова насилие по отношение на мъжа или на жената от едно от двете лица, предишната двойка, закона го приема за домашно насилие в наказателния кодекс, така е формулирано. И въобще не изследвате кога точно са живели заедно. Да, достатъчен е факт, че те някога страна са живели обаче заедно. Обаче само припомням откъде всъщност тръгнаха тези промени. Тръгнаха от случая с 18-годишната Дебора, която между другото направи своето изявление пред общността в социалните мрежи пред всички нас с благодарност. След малко ще чуем, но всъщност там говорим за двама души, които не са живеени заедно.
и по-скоро как да се правно регулират едни такива взаимоотношения, за да попадат в обхвата, да се носи отговорност при, не дай си Боже, още един такъв пореден случай. Вижте, там конкретния казус, големия проблем беше лошата квалификация първоначално на деянието, на престъплението, извършено от тоест, този, ако имаше добрата правна квалификация, щеше да има адекватни според закона първо, последици. Ако беше квалифициран като средна телесна повреда, той изначално нямаше да бъде пускан, щеше да бъде задържан с мярка за неотклонение и цялото това напрежение най-вероятно нямаше да се случи по този начин, защото хората останаха с впечатление, че там това те първо ще се изяснява, между другото, защо е тази лоша квалификация, дали това е проблем, примерно на експертизата, която е направена, дали съда е подходил формалистично наистина и въобще не е погледнал какво значи 400 шева и не може да кажеш, тия мани от снимките не видяхме и не разбрах. Това са все неща, които трябва да се изследват и това показва наистина дълбоките проблеми наистина в тази сфера на българското правораздаване. Тоест, деянието, което е извършено в този конкретен случай, приятите, си има правната рамка, в чийто обхват да попадне. Разбира се, че я има. Но вчера приетите промени по никакъв начин не решава този проблем. Това, което направиха вчера депутатите, е да създадат тази бъркотия закона за защита от домашно насилие. И същевременно какво направиха друго? Дигнаха наказанията в наказателния кодекс, което практически какво като са ги вдигнали, като е неправилно квалифицирано деянието и то се третира като лека телесна повреда, пък те дигнали за средна телесна повреда от 6-8 години. Какво ще промени това в конкретния случай? Ако позволите още едно друго важно изречение, аз си мисля, че повечето депутати вчера не разбраха разликата между закон за защита от домашно насилие и наказателен кодекс. Това са два съвсем различни, нормативни акта, които преследват две съвсем различни цели и основният смисъл на закона за защита от домашно насилие е превенцията, а не както бяха написали вносителите претенцията, ако си спомнете, в законопроекта им се подиграваха хората и го бяха написали на три места, между другото, за да кажем, че техническа. Тоест, смисъл е да не се допускат такива случаи, а след това вече, че закона трябва да е строг и абсолютно безкомпромисен към подобни хора, извършили подобни деяния, това няма никакво съмнение. И това са абсолютно различни неща. Другата посока на критиките идва от това, че се упоменава конкретно интимна връзка между мъж и жена. Преди два часа Даниел Смилов е написал в социалната мрежа така едно негово мнение. Ние ще го потърсим, разбира се, и да го поканим на гости при нас. Ще ви цитирам първите две изречения, за да разсъждаваме с вас от чисто правната гледна точка. За съжаление, казва той, новоприетият закон за интимната връзка и насилието е противоконституционен. Той предполага, че или няма хомосексуални интимни връзки, или че те не заслужават същата степен на правна защита срещу насилие, като хетеросексуалните. Това и в двата случая дискриминация на база пол и сексуална ориентация. Решенията на Конституционния съд за Истанбулската конвенция и пола не спасяват положението. Те позволяват дискриминацията на база сексуална идентичност, но не и на база пол и сексуална ориентация. Какво мислите? Предполагам, че ще има мнение във всички възможни посоки, включително и това, което цитирахте. И това е един от другите проблеми, че фокуса се измести върху това всеки, как всяка една общност, примерно как вижда проблема през своята си призма. А домашното насилие, насилието от омраза продължава да го има. И това политизиране и на практика вторачване през едва ли не през личната общност на големия проблем, най-вероятно ще доведе до още по-голямото така задълбочаване на проблема и на решаването му. То се видя вчера, между другото, и в пленарна зала. Нали, настанаха разправи, не можело да бъде така формулирано, защото се нарушава Истанбулската конвенция. Дайте тогава веднага ще запишем, че е между мъж и жена. И го записаха буквално за секунди, ма няма предварително оценка на въздействието, обществено обсъждане, нали, мнение на експерти. Решават, записват, приемат го на две четения, готово, приключил. Просто не се прави така. И това са все въпроси, които се поставят наистина в рамките на общественото обсъждане на един законопроект, за да може наистина това да се изясни, били бил противоконституционен евентуално. Възникват ли основателно тези опасения, които примерно го Смилов казва? Кой може да жали тези промени пред Конституционния съд? Най-вероятно да видим първо президента, дали въобще ще го пусне. Това е първия вариант, да, дали няма да има вето. Там нататък вече можете 48 народни представители, отново може президента, може министерски съвет. Има варианти, но във всички случаи това мисля, че ще се случи, защото част от партиите в парламента вече направиха заявка, че ще пратят законопроекта в Конституционния съд, така че във всички случаи ще видим дали не е противоконституционно. Чисто юридически през вашата експертиза и лично отношение, анализ, как би следвало да изглеждат тези промени? Спомням си, че при последното ви гостуване при мен
казахте, че е много по-логично и адекватно депутатите да се захванат като законотворци за фактическото съжителство, което съществува в правния ни мир, и да се съотнесе към закона за домашното насилие, а не да се вкарва понятието интимна връзка, което ще ни докара много, много трудно доказване, спорове. Това видяхме, че практически е неработещ текст изначално за интимната връзка и ми се струва, че наистина най-разумното е, особено ако бъде спрян този законопроект по един или друг начин или обявен за противоконституционен, сериозно да подходят към проблема, не от днеска за утре или от днеска за днеска, както направиха, да организират ни сериозни обществени дискусии, изслушване на експерти, да поканат хора специалисти в тази материя и да потърсят наистина решението заедно с експертите, а не да се упражняват на практика върху гърба на хората в законотворчество, нали? И то от хора, които видимо с тази материя не са работили и не я познават добре. Какво може да се направи тогава полезно като визия за промяна? Има ли нужда изобщо да се вкарва ново понятие или закона е достатъчно така ясен, проблема ни е в формулировката на квалификациите. Във всички случаи трябва да се разшири приложимото поле, ако говорите за закона за защита от домашно насилие, защото отнесен наистина към случая в Стара Загора на Дебора, виждаме, че този случай не на практика не влиза в обсега, да, в обхвата на закона. Но как ще бъде направено това? Първи казвам, това наистина е експертната дискусия, която трябва да се проведе. Това не може да бъде политическа дискусия, не може да бъде обект на подобни експерименти, да пишем ли мъж и жена, 60 дни ли да пишем. Не знам дали ще могат обаче народните представители в 49-я парламент да се абстрахират от това, че не трябва да е политическа дискусия. Ами, струва ми се, че може и да им се наложи да се абстрахират, защото да виждате, протестите продължават и хората така ми изглежда, че няма да приемат това. Да, няма да приемат това. Да. Така лесно оправдание да имаме, ние тук променихме закона, всичко е наред, напротив. Да, и на финала на нашия разговор ще сменя темата, просто се възползвам от това, че първо сте коментирали въпроса, става дума за синия талон, промени в закона за движение по пътищата, с които бе премахнат този контролен син талон. Предизвикаха доста въпроси, бих казала аз, и ми кажете сега вие какво виждате в тази промяна, защото написахте така доста голяма публикация в социалната мрежа. Първо, Не трябва ли да го късаме? Как ни следят? Как да разбираме, не, това с късането е несериозно. Това с късането е несериозно и това, което направиха депутатите, между другото, отново през друг закон измениха закона за движение по пътищата в тази му част. Отново нямаше достатъчно задълбочено обществено обсъждане. И това, което направиха, те премахнаха просто така наречения контролен талон. А доста хора знаят, че всъщност контролният талон може да бъде, както известен, син талон. Може да е така наречения златен талон. Може и златен да е, да. На водач, човек без нарушения, водач, без години наказание, наред. Ако 6 години и повече не е имал, тогава получава. Да. Това, между другото, е единствената, може би единствения стимул в закона за движение по пътищата, където, знаете, е пълно с глоби и отнемане на книжката, такива и онакива наказания. Това беше единствения стимул за добросъвестните водачи, ако 6 години нямат наказание, да получат този така наречен златен талон. Единствената привилегия в кавички беше, ако след това извършват нарушение, първото такова да не им се отнемат точки, а златният талон се заменяше с син. Това сега на практика изчезна, премахвайки още контролния талон. Иначе добрата идея да се дигитализира целият процес, безспорно добра идея, но защо никъде това не се регламентира? Защо никъде в приетия законопроект, който пак ви казва през наказателния кодекс, измениха за пореден път закона за движение по пътищата, просто не казаха, нека МВР в случая да си актуализира наредбите, да запази съответния така наречен златен талон, да го електронизира автоматично системата, като види водач 6 години без нарушение, нали, да го третира като титуляр на такъв златен талон и съответно, ако извърши първо-друго нарушение, да не му взима първи път точки. Не беше толкова сложно, но както виждате, отново заради бързане или за да се покаже, че нещо, кой знае какво е свършено, а същественият ефект тук е доста спорен, защото големият проблем на хората е да не ходят за тия хартиени актове до КАТ, пък там да се взимат наказателното постановление, нали, целият то хартиен, да, всичко това да се дигитализира. Но тук веднага, предполагам, от МВР ще обърнат внимание, че е напълно възможно пък цялата им административно наказателна дейност да бъде затруднена и възниква веднага въпросът, тия джигити, дето толкова ги коментираме по пътищата и се не могат да ги хванат, тогава преди по някаква причина се стигаха до КАТ. Евентуално им връчваха наказателните постановления. Сега как ще ги накараш? Къде ще ги намерят, за да им връчат, нали, нарушенията и съответно да им вземат контролните точки? Тоест все неща, които, пак казвам, при едно обществено обсъждане, при една оценка на въздействието, ще да се... Направено е пак набързо и недобре обмислено, да.
Иначе в дигитализацията няма лошо време. Не, самата идея безспорно е добра, но знаете, една добра идея, като не се направи добре, съответно хората... Носи последиците негативни. Да, и хората след това отхвърлят и казват, ама един вид, това е нещо лошо. А благодаря ви за това, че бяхте наш гост. Адвокат Петър Славов, гост в студиото на Твоя ден. Реклама, уважаеми зрители, и оставаме на темата с домашното насилие, промените в закона. Но в контекста на политическото говорене на всичко това, което се изля вчера в пленарната зала, ще си говорим заедно с Максим Бехар и Пепи Димитрова, политически пиар и пиар експерти, с които ще обърнем внимание на езика на политиците, реакциите им и адекватността в едни такива дни, които отразяваме и ние като медии, в които е видимо, че обществото иска справедливост и правосъдие.